Безплатно изследване нивото на кръвната захар подари Ротари клуб Враца на жителите на града по повод 20-та си годишнина. Липсата на време е най-честата причина хората да не ходят на профилактични прегледи. Днес обаче много врачани се възползваха. Нямат време повечето от хората, но задължително е. Трябва да се правят такива изследвания, защото за всяка изминала година ставаме все по-стари и все по-болни. Това е грешката на народа и на хората изобщо, че докато са млади не щадат нито силите си, нито търсят здравето си. Борила съм се с рака, преборила съм се с 3 и повече микроинсулти. Направени са ми 3 големи операции. Всеки Божи ден ми е от Бога подарен. Диабетът е познат сред хората като тихият убиец. Бавно, неусетно получават увреждане на малките кръвоносни съдове. Съответно, малките кръвоносни съдове нарушават функцията на органите, които са ангажирани. Говорим бъбреци, очите, главния мозък. Нормалните нива на кръвна захар за България са между 6,1 и 6,5. Не винаги обаче високите стойности са индикатори за наличие на болестта. Не е задължително да има високи нива на кръвна захар в граници на 7, 8, 9, нали? И да говорим за диабет. Това говорим за нарушен метаболитен синдром, нарушен въглехидратен толеранс и лекираният хемоглобин вече показва тези неща. Кои са предпоставките за диабет и как да живеем, за да го избегнем? Заседнал начин за живот, високите килограми, обездвижването, стреса, заболяване на сърдечно-съдовата система, на мозъка. Всички предпоставки за високо ниво на кръвна захар, които ги има, човек трябва да се следи, да ги избегне. Повечето врачани, които днес измериха кръвната си захар, бяха в обхвата на нормалните стойности. Другите пък получиха апарат, с който по всяко време могат да следят нивата им. Имате по-висока кръвна захар, ето ви един апарат, за да може да я следите постоянно и да взимате мерки, които са нужни. Кажете на личния си лекар, че имате такъв апарат, това ще използва за вас. Заповядайте, това е подарък от Ротари. Каква беше стойността, която ви отчетоха? 9,8 за сега. Иначе 5,6, 7 и 4, 11, 22 съм стигал. Следим я при лекара, като ходим. Да. И си правим профил през месец-два. Сега си я мерим всеки ден почти. От 2003 година ми установиха диабет и от тогава съм на хапчета. Мислех да си купувам апаратчето, обаче то ми поизлезна късмета сега.